Съгласен съм, но трябва да имаш exit strategy, иначе съм съгласен някой с теб за DeFi и Ethereum с ръка за ръка, иначе е добре казано, ясно, благодаря ти. Да, значи за exit strategy-то аз съм коментирал няколко пъти, имам един трип, който се казва, вече е публик, нали, списал той от предишния епизод на Доброто крипто и хайлайт съм направил от него, как се подготвям днес, вече миналия месец, се подготвям за излизане от крипто. Значи на 100% с 50-60%, значи избрал съм за някаква цена, примерно 300к. Идеята ми е на 300к от биткоин, искам да съм излязъл с 50% от крипто. Ако не стигне 300к, ми стигне примерно 200к, ще съм излязъл не с 50% от крипто си, ми примерно с 35% от крипто си. Ако стигнем само цена от 150к, примерно ще изляза 10-15% от крипто си. Така че имам на различни нива да изляза с различен процент от крипто си. Идеята ми, целта ми е на 300к да съм излязъл с 50%, не повече. Защото според мен има шанс да бъдем изненадани. И да не стигне само 300к, да стигне 500к. И ако стигне 500к, аз съм издавал 100% на 300к, ще се бъда предсакан. И затова така таргетирам, че на 500к да изляза принос още 10-15% от портфолиото и на 500к да имам все още 35% останало от портфолиото. Защото рано или късно не може да направим 700к, 1 милион к, 200 хиляди милиарда к. Няма, ще имаме пик, пукване на балон и ще тръгнем надолу. Просто идеята е, че планувам и за възможност, в която балонът се спука много по-нагоре, отколкото очакваме, защото много малко хора са очаквали да стигнем 20к 2017, много малко хора. И както в момента всички очакваме 200-300к да стигнем, има шанс да стигнем 700к, да бъдем много чуди. Но хубавото е, че сега стигнем 700к и следиш там примерно с 10% от портфолиото, след това сриваше е голям. Срив от 700к ще се върнем обратно на 200-300к. И ще можеш да реентърниш на много по-низки нива. Така че на мен ми е такава стратегията за излизане. Имам стратегия за излизане. Не е да смятам ходъл, тудамун, с такова, като фароните, ще бъда закопан с леджерите тук, сложени и така нататък. Не.